Здравейте, може ли Защото милостта му трае до века, защото милостта му трае до века, защото милостта му трае до века, защото милостта му трае до века. Нека хвалим Господа Христа, защото милостта му трае до века. И да издигнем нашата канара, защото милостта му трае до века. Нека издигнем всички святи ръце, защото милостта... Колко ангели говореха на овчарите? Отговор А – 1, отговор Б – 2 или отговор В – множество? Много труден въпрос. Отговор е много труден. 1. Правилен отговор. Награда няма ли? Здравейте, може ли да ви задам един въпрос? Да, може. Рождество винаги се празнувало на отговор А 25 декември, отговор Б 7 януари или отговор В нито едното. Не знам какво кажа. Да, 25 декември. Правилен отговор. Здравейте, може ли да ви задам един въпрос? Кой видя Витлеемската звезда? Отговор А Мария и Йосиф, отговор Б овчарите или отговор В мъдреците? Мъдреците. Правилен отговор. Здравей, може ли да ти задам един въпрос? Исус се роди в отговор А обор, отговор Б пещера или отговор Б в хотел? В обор. Правилен отговор. Здравей, може ли да ти задам един въпрос? Да. Как пътуват към Витлеем Йосиф и Мария? Отговор А Йосиф пеша, а Мария с магаре или отговор Б с автобус? Пеша с магаре. Точно така. Правилен. Здравей, може ли да те попитам един въпрос? Да. Колко ангели говореха на овчарите? Отговор А 1, отговор Б 2 или отговор В множество? Там отговор А. Един Правилен ангел. отговор. Здравейте, може ли да ви попитам един въпрос? Да. Исус се роди в отговор А обор, отговор Б пещера или отговор Б в хотел? Правилен отговор. Здравейте, може ли да ви задам един въпрос? Да. Когато Мария забременя, те бяха отговор А приятели, отговор Б младоженци или отговор В сгодени? Правилен отговор. Може. Как пътуват към Витлеем Йосиф и Мария? Отговор А Йосиф пеша, а Мария с магаре или отговор Б с автобус? Отговор А. Правилен отговор. Здравейте, може ли да ви задам един въпрос? Да. Кой видя Витлеемската звезда? Отговор А Мария и Йосиф, отговор Б овчарите или отговор Б мъдреците? Отговор Б мъдреците. Правилен отговор. Само да мога да кажа се, вече Валерието беше чудесно и толкова сладко и добре ми